Изтегли си новото мобилно приложение «Науча се» и се подготвяй за училище още по-лесно и удобно, където и да си. Избираш предмет и клас, гледаш видеоуроци, правиш тестовете след тях и знаеш какво те очаква в училище. Използвай мобилното приложение навсякъде и по всяко време. Вкъщи, в парка, в автобуса, в клас. Ти си героят. «Уча се» помага.